Имаш локален бизнес, но къде си клиентите? Хората днес избират къде да отидат още преди да са излезли. И ако не им направиш силно впечатление онлайн, ами губиш. Решението е система, не е просто едно действие. Първо и много важно, което трябва да направиш, е бизнесът ти да излиза в Google Maps. За целта трябва да се регистрираш в Google My Business. Това обаче няма да бъде достатъчно, за да станеш разпознаваем. Друго много важно е да имаш вебсайт, но не го прави сам. Довери се на професионалист. След това ви трябва присъствие в ключови платформи, като Rezo, Superdog, Studio 24. Останалите ще намерите под видео. Социалните мрежи са днешната модерна телевизия. Нашите видеа са се намерят на епизодичност. И най-подцененото интервю или статия в местна медия и партньорство с локални блогъри. Това ще изгради доверието много по-бързо. Ако всичко това ти звучи сложно, свържи се с нас за безплатна консултация.